Здравейте, необикновени и прекрасни, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Лина, за тези, които ме познават, и ми е много приятно, че сте тук. Днес е ден за споделяне на новите шопинг придобивки. Ходих, пазарих, купих си няколко неща. Необходими неща да отбележа, изключително необходими. Няма как, просто реших, че ми е момента да си ги споделя с вас. Нека започнем с грижата за къщата, защото тя е... Това ми е най-любимата категория, кога се е дома с пазарене. Преди години използвах матиращият тонер на Авене и реших отново да си го взема. Авене в момента има 20% намаление на всичките си артикули до края на март, така че се възползвайте. Този беше 25,50, аз го взех за 20 лева и 40 сотинки. 5 лева са си една зумба тренировка за мен, така че за мен е винаги добре дошло. Този тонер беше много добър на времето, матираше много добре лицето ми и свиваше порите ми, премахваше излишния себум. Въобще ми бях много доволна от него, защото беше, как да го кажа, беше ми подобрил значително кожата след една ужасна, ужасен период, като много ме беше избивало акне и вината беше на една козметичка, но както и да е. Прекрасен продукт, взех си го отново, опаковката е бяла, преди години беше прозрачно-зеленикава. И можеше да видите на дъното матиращата пудра, която беше. Сега няма как. И като кажа на жената, матиращия тонер на Вене, той има една пудра надолу на дъното и тя обаче не има гледа като съща, защото тя може да се сети. Но да знаете, тук на дъното има една малко пудра и трябва да го разклатите, за да може после да го използвате. Следващото, което си купих, беше много почистващото лесно мляко за грим. Взех си Гарниер почистващото мляко. За суха и чувствителна кожа. Харесах мицеларната вода, реших да му дам и два шанс. Пише, че може да махне и водоустойчив грим. Еми, днес ще го изпробвам, аз съм с водоустойчивата спирала, така че ще видя колко работи това. Следващото нещо, което си купи, мицеларният гел за почистване на лице на Гарниер. Това е новият, не знам дали сте видяли. През последния един месец много британски ютубъри го рекламират. За първи път го видях в канала на Бека Роуз. Бека Роуз е една красива брюнетка с сини очи. Го рекламираха и реших да му дам шанс. Така че днес също ще бъде тестван. Аз рядко експериментирам с нови продукти, но това са единствените два продукта нови, които взимам. Така че да се надяваме, че няма да получа алергични реакции, за да знаете колко много мразя алергични реакции. Нов крем за лице от серията на Biotene. Този е с авокадо и масло от шея. Ползвам го от няколко дена. Мога да кажа, че е приятен. Уха е хубаво, между другото. Сега да минем на продуктите за коса. Понеже ще годи съм с косата червена, за мен най-хубавата боя за коса, най-хубавите червени оттенъци изобщо, са на Size. Това е от серията In Professional Performance за по-вибриращ цвят. Тази е номер 577. При червените нюанси е следното, че не може да стоите толкова дълго, колкото при другите. Другите се стои до 25 минути 30. С тези нюанси трябва да стоите до 15-20 минути, особено ако ви за първи път не искате да си горите много косата. Моята коса, откакто обаче я поедисвам и стъня през последната година, така че може би ще остана червена до края на годината и после ще се върна към естествения си цвят. Но все още нищо не знам, аз съм човек на моментите на настроение. Може би ще се реша и следва да се направя, зависи просто от настроението. Както и да е, тази боя за коса все пак е прекрасна, много я харесвам, прекрасен наситен цвят, не мога да се оплача. Чудесно е. Понеже вече косата ми е достатъчно дълг, за да си правя плитки, реших да си купя и спрей за коса, защото не съм ползвала спрей за коса, не знам колко време. Климатикът се включи. Извинявам се за шума. Така, взела съм си спрея за коса на Нивея за обем, двоен обем и 24 часова поддръжка. Не казвам, че ще стоя 24 часа със съответната прическа, но ще го тествам и ще си кажа мнението за него. Не съм ползвала никакви от спреевете на Нивея. Ползвала съм шампоаните и не мога да кажа, че са лоши, така че ще го видим. Пристигнахме най-накрая и до козметичните продукти. Така, понеже всички, повечето дами се интересуват изключително много от серията 50 нюанса. И 50 нюанса по-тъмно излезе. И разбира се, Rita Ora участва там. Rita Ora е лице на Rimmel и те пуснаха своя линия с нея. Значи има спирала, червило, пудра. Аз си взех само пудрата. Снежана Атанасова, посещате, тя е
ако се сещате за кога говоря, тя е чудесен ютубър, български ютубър, публикува във Facebook страницата си че, тези артикули, нарича се вече на пазара и аз, трябва ми нова пудра и без това. И отидох и си купих номер 001, която е Transparent или как се казва? Въобще ли няма някаква определена пигментация, точно защото аз съм много бяла и трябваше точно това. Това е матираща пудра. Сега не мога вече да ви покажа точно, защото вече е използвам от няколко дена. Тук имаше гравирана вътре. Тук беше гравирана вътре короната на Rimmel, тази, която им е емблематична за тях. Но вече я използвам и се изтри. И за момента имам много добри впечатления от тази пудра. Определено съм доволна. Ще и направя едно отделно ревю. Надявам се този артикул да не е лимитиран, но не мога да кажа нещо лошо. Чакайте дори да прегледам за някакви... Има два парабена. Повечето пудри имат парабени, между другото съм забелязала. Дори тази на буржуа Healthy Mix, която ми е една от любимите, и тя има два парабена, но все пак пудрата е чудесна, просто за момента от няколко дни я ползвам, но когато съм с нея, съм забелязала, че нямам такова лъщение като при предишната. Ако се сещате за видеоклипа ми от празните ми упаковки за февруари месец, MD Professional пудрата ми даваше такова лъщение, че просто не искам да си помисля. Както и да е, нова пудра, нови впечатления, скоро ще и направя ревю, обещавам. Нов фондютен на буржуа Healthy Mix. Обожавам Healthy Mix Serum, реших да пробвам и този. По проста причина ситуацията беше следната. Моя колежка от работа си купила по-светъл тон, отколкото е, и се чуеше какво да го прави, и аз я питам: кой номер е? И тя казва: номер 51. Ванилия. Светъл ванилия, вика тя. Същата работа става, донеси го, аз ще го взема. Донеси ми го, платих и го оригиналната цена, защото не го е ползвала изобщо, само едно, не ми се ще един път. И така, сега съм с него и си го харесвам, между другото. Определено на буржуа фондютените са много добри, те са едни от моите любими фондютени. Аз просто, когато се колебая за някакъв фондютен, отново се връщам в серията на буржуа, защото просто тези фондютени са ме спасявали и епилергична реакция и няма какво да ги покрият, те покриват покривността им е сравнително доста добра, като за така наречените дръгстор фондютени. С края на февруари се здобих с този, мисля, че беше точно 28 февруари, когато си го купих, коректорът на буржуа Healthy Mix за противбръчки, мисля, че беше да, за противбръчки. Много плътен. За момента мога да кажа, че е изключително плътен коректор и в момента съм с него. Серията Healthy Mix винаги ми е ухая на някакви плодове, нещо такова витаминозно, между другото. Ще си дам мнението след време за него, за момента го ползвам, така че не можеш само след една употреба да си кажеш точно 100% мнение за един продукт. Трябва време. Нова пила за ногти на Essence, 4 в 1, за скъсяване, оформяне, изглаждане и полиране. Тази е може би четвъртата или петата. Вече съм загубила бройката, но редовно си купувам тази пила за ногти, когато се чудя какво да си взема за да си оправя маникюра. Тези дни трябва да си оправя просто маникюра и ми трябва цялостно обновяване на гръщата ми за ногти. Което ме подсеща, купих си и мулти лак за ногти, всичко в едно, цялостна грижа за ногтите. Има масло от гроздови семки. Обожавам масло от гроздови семки. Маслото от гроздови семки е идеално, ако го имате за махане на водоустойчив грим. Страхотно е, препоръчвам го. Знам много добре. Особено това на Христина Cosmetics е фантастично. Основа за лак, блестяща топ лак, освежител за цвят в едно. Това е странно, но... подсилва и защитава ногтите. Окей, това ми харесва. Така че реших да му дам шанс. Ще го използвам, може би, най-вече като основа за лак. И мисля, че приключих. Ао, не! Спреят за почистване на четки на Ебелин, който може да си купите в веригата DM. Прекрасен е. Купувам си, може би, трета, четвърта опаковка. При мен ситуацията е следната. Веднъж седмично си мия четките за грим с бебешки шампуан, хубаво, обилно, тъй, нали? Обаче, на следващата седмица ме хваща някакъв уникален мързел. И в съответната вечер използвам този спрей вместо бебешкия шампуан, защото просто съм адски мързлива. Както виждате,
вече съм използвала. Снощи го използвах и всичките ми четки са преснички, преснички чистички. Така че това е нещо, което задължително се купува отново и отново от мен. Няма как, просто съм преклено доволна от този продукт, за да спра да го купувам. Това бяха всички нови придобивки за този месец. Да, за този един месец, между другото. Светлината ми играе лоша шика. Рано сутринта беше толкова ярко, слънчево. Сега някак си... Определено ще има няколко ревюта. Най-вече на това. В блога ми. Ще гледам да направя пълно ревю за него. Надявам се да се окаже един сполучлив продукт, за да не се разочаровам и вие също да може да си го купите, защото наистина ще е много разочароващо. Нищо, че ще е на достъпна цена, защото това беше някакси по-малко от 7 лева, ако не греша. Това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте му един палец нагоре. Абонирайте се за канала ми, ето тук се намира бутончето. И не забравяйте да се усмихвате, защото животът е прекалено кратък, за да се мръщите. Чао!